Специално по желание на дамата поставихме цепки на ризата, тъй като тя желая да носи ризата върху панталона. Тази риза комбинирахме с панталона от сайта 4298, който също е изработен по нейните размери. Панталона е специално подбран със специална кройка за дами тип ябълка, т.е. дами, които имат еднакво натрупване отпред в корема, в ханша и отстрани по бедрата. Ето то, дори така поставен, формата си личи. Панталона е с окроен дълбок колан, който е от два пласта и има стягащ ефект върху корема. Отгоре завършва с ластик, така че да е удобен при сядане. Предният чатал е достатъчно дълбок и добре извит. Ето, така се вижда. Така че тук да може да поеме корема. От тук нататък започва задният чатал, който прехвърля и отива напред, което означава, че дълбочината отзад също има достатъчна дълбочина, така че при сядане панталона да не се свлича и да е удобен. Панталона е изработен от изключително стегнат и еластичен плат, подобен на материала за бански, но с по-висока плътност. Този материал е подходящ за такъв тип панталони, тъй като не позволява неравностите от тялото да се очертават на повърхността на панталона. Този модел панталон е с леко стеснен крачо, като бедрата са широки, а надолу се стеснява съвсем леко. Ако ни посетите в ателието, ние ще ви консултираме, ще ви предоставяме подходящ за вашата фигура модел, който да изпробвате, и ако цветът не ви допада, ще ви предложим картели, от които да си изберете подходящ цвят. Тук на място също може да видите и готови модели, които ако ви допаднат, може да закупите. Чао и до нови срещи!